Трябва да питате действащите лица, не ме. Те ще кажат, но вие... Вие за клуба като цяло кажете вашето мнение, за това, което се случва, оставете днес. А не знам какво се случва в клуба, как да ви кажа аз какво... Как, да изкажа мнение. За мача кажете тогава поне. Ми, като мач да ви кажа често не ми хареса. Слабо ниво за дерби между Левски и ЦСКА. След като се заговори за евентуален фалит на Левски, веднага вашето име беше замесено като човек, който може да поеме акциите заедно с господин Йолов. Има ли нещо вярно в това? Не, категорично. Какво е бъдещето на Левски? Как го виждате? Това е въпрос към Павел Колев. Е, нищо да е, ние ще го питаме. Според вас, вие сте една от големите легенди на Левски. Аз съм оптимист и вярвам, че има хора, които могат да спасат Левски. Като кого, например? Имена не мога да цитирам, казвам, защото вярвам в и познавам такива хора. Модела трябва ли да се смени? Не знам, много е така трудно да се каже какъв е модел, най-правилният модел. Тъй като изглеждаш, че няма алтернатива. Което търси, намира. Акция феновете, как ви звучи? Единственото днес, което видях хубаво, бяха феновете. От първата до последната минута подкрепяха отбора. Пожелавам си всеки един матч на Левски да е така. А те могат ли да управляват клуба според вас? Не мисля.